Продължаваме с кадри от индустриална зона. Тук има магазини, различни и така нататък. Ето как изглежда тротуарчето, по което трябва да вървиме. За сравнение, скоро ще направя видео от Германия, любимата ми държава. Любимата ми държава е Германия, но аз съм си българин и обичам моята родина, но за жалост тук е малко, виж как са го направили интересно. Тук големи парчета, тук е малко, иначе поне са го направили благодаря. Но за жалост така малко изглежда. Стълба е бодисан, иначе пък, добре. Все пак. Горе-долу. И така, това е пътя, по който вървиме. Ето го. Ще видим как е в Германия. За сега също сме в България. И ето това представлява пътя. Шахта, поне обезопасена до някъде. Бордюрчета тук странни малко, но стават горе-долу. И по-зле има, така че това е горе-долу за сега. От индустриална зона.